преглътничка. Най-напред искам да кажа благодаря на Вие за хубавите думички. Да, книжката избухна буквално за минути. Бях предвиждала някъде във времето, ще издам книга. Това беше просто една мечта или химера, или както и да го наречем. Те тримката също са, а и Краси. Четиримата са свидетели на раждането на тази книга. Стечение на обстоятелствата. Избухването беше наистина интересно. Наистина момента, в който дойдоха първите няколко стиха, аз разбрах, че това ще бъде книгата. В момента не мога да кажа как точно се случи, то просто се случва. Искам най-напред да започна с благодарностите. Както всяка книга, тя започва с благодарности. Много хора има, на които да благодаря. Това съм написала в предговора, за това в тази книга не споменавам нито едно име. Защото това е една книга на моя живот. Няма как да кажа за тази книга ми помогнаха или имаха този и този, да, конкретен човек в конкретен момент. Не мога най-напред да не кажа благодаря на моето семейство, на майка, на големия ми син, на миничката Мишка, на малкия ми син, т.е. хората, които бяха най-плътно до мен през всичките години, в ръчичките на майка от момента, в който съм се родила, в техните ръце от момента, в който те са се родили. Те бяха хората, които наистина са били винаги през живота ми, в най-хубавите и в най-тежките моменти. Винаги до мен. Така че тяхната дан и за издаването на тази книга, в крайна сметка, защото без тяхна помощ не бих успяла да я издам. Но това е най-дребното, в случая ето, но по принцип е най-дребното, само за секундичка. Извинявайте, и това се случва на сцена. Така че това са ми първите думи на благодарност към моето семейство. След това човека, на когото съм посветила тази книга, няма го тук, защото в момента пътува. Не го бях съобразила с него. Това е един много стар приятел от преди 15-на години. Първият мотиватор, при когото отидах, човека, който наистина ми показа, че има и друг живот, който успя да ми каже, че аз мога много повече от това, което съм. Тогава го погледнах малко така, да, той говори глупости. Но, както и да е, в последствие разбрах, че не говори глупости. И именно защото той беше първия. Да, пътищата ни много бързо след това се разделиха, но следата остана в живота ми. Тази книга е в този вид благодарение на Гери Пълнова. Това е, както аз си казвам, нашия вид в Акаша. Това е човека, който наистина с много нежност, с много топлота успя да върне поезията, която аз бях заключила 10 години преди това. Просто дойде момента, в който си забраних да мисля в ритъм. Гери каза, айде, няма такива работи. Така че поезията, която е в тази книга, действително мога да кажа огромното си благодаря на това, че срещнах Гери. Друг човек, на когото няма как да не благодаря, това е издателя на тази книга Ивомир.
Той е автор на Корицата, аз му подхвърлих идеята, искам едно конче с дигнати крачета, той сътвори това. Мисля, че не всички харесва Корицата. Това е най-малкото, което Ивомир е направил за мен. През годините, последните години, включително и пътешествието ни до Акаша беше в момента, в който учехме в Академията за позитивна трансформация. Много орехи бяха счупени там. Не беше лесно. Но в крайна сметка открих себе си. Открих, че освен това, че ние сме хора и ходим по тази земя, ние сме нещо много повече. И можем да бъдем това повече само ако ние решим, че можем да бъдем. Няма друг начин. Няма как някой отвън да ни каже: бе, ти си страхотен. И ти да кажеш: да. Няма как да му повярваш. Ако самият ти вътре в себе си не усетиш искрата на това, което си. Едни го наричат Бог, други го наричат Вселена, трети го наричат разум. Няма значение как ще му кажем. Важното е, че ние можем, че ние сме. С тази книжка искам точно това да покажа. Че аз успях да създам една книжка. Книжката стана хубава. Нека да съм горда. Щом аз можах, щом аз в този момент мога да застана тук при вас, мога да говоря пред вас. Колегите от Академията, всъщност само Диери е представител на Академията в момента, той Ивомир и Еми ще дойде по-късничко. Докато бяхме в Академията, колегите знаеха, че е просто абсурдно да застана така пред тях, да говоря. Да, от място, с малко оговорки може да говоря. Иначе, като се събереме на маса, устата ми не спира. Това не го коментирам. Така че за много неща мога да бъда благодарна на Академията, на Ивомир, на Катя Кючукова, която също не е тук. Двамата с Ивомир бяха един изключителен тандем. Единия млада се щука, другия галеше по главата. Крайна сметка резултат е на лице. Резултат има за почти всички от Академията. Сядай, бе. Много са хората. Много са хората, на които има за какво да благодаря. Лира, представител на един клуб, който е поместен в тази книга. Това бяха хора, които преди миналата година ме изкритикуваха много сериозно. Те критикуват, те не си поплюват. Нали? Аз там си пробвам нервите, така как успявам да устоя на течението. Експериментирам се го през години. Благодарение на тяхната критика, благодарение на това, че аз не се отпълчих, не се озабих и не казах: гледайте си работата, а се замислих защо го правят. Аз открих един автор и една цяла поредица от книги, които наистина съвсем комерциално рекламират. Няма да си крива душата. Крион имаха семинар, бяха ни дали покани, трябваше да ги продаваме, да се вземем комисиона. Това беше истината. В един момент се нахвърлиха много жестоко срещу мен. И викам: бе, чакай, аз хубаво ги рекламирам, а дай да видя за какво рекламирам в крайна сметка, защото до този момент аз не ги бях чувал. Така открих Крион, за което всъщност съм много благодарна на целия клуб, защото те събудиха моето любопитство. Веси. С Веси се запознахме, когато книжката беше готова. Не, преди книжката да бъде готова. Защо ми дадах Веси да редактирам? И защото ме хвана срам. Беше прекалено ангажирана.
Но няма значение, редакцията си беше направена в издателството, ще имаш възможност за други книжки да редактираш. Аз малко по-късно даже, ако ми позволиш, ще кажа няколко думи за книгата. Разбира се, всеки, който иска. Ванката е свидетел на първите стъпки на тази книга. Сериозно? Да. Тя се роди в... Де-факто роди се в София, но започна да я пиша в Сливен. На втората ни среща. До този момент имаше скелета, там книгата беше сътворена. Там бяхме на курс за преподаватели по сугестопедичната методика. Ванката е от този курс. Ние бяхме хора, които искат да въведат сугестопедията в различни клонове извън стандартните езиково и начално обучение. Така че и ти си имаш пръщчета там. Щеш не щеш. Колегите от курса, ви я чакат. Де-факто, само ви се хвалих. Написах това. Добре, дай да прочетеме. Чакайте, ще му дойде време. Времето дойде. Валенце, чао, много се радвам, че дойде. Ще се виждаме, ще направим среща и ще се видим. Валя от моите съученички. Преди много години. С благодарностите мога наистина да продължавам още твърде много. Само не чух, каза ли благодаря на себе си? Аз съм го казала благодарност. Да, ако не беше моето решение. Ако не беше моята сила да се изправя срещу себе си, тази книга нямаше да е. Никога не съм имала вяра в собствените си сили, това е истината. Кой? Аз нямам да кажа нещо. Аз съм толкова умни хора на този свят. Дойде момента и видях, че и аз мога да кажа нещо. И мисля, че съм го казала така, че да могат хората да разберат, че всеки един човек, щом ходи по тази земя, може. Иначе просто нямаше да бъдем тук, щяхме да си почиваме някъде в селенията. Това е. Въпросът е да повярваме в себе си и да направим първата крачка. После вече лавината пуква, няма смисъл. Извинявайте. То времето е такова. Нали? Ще прочета началото само на тази книжка, как започна всичко в една ранна февруарска сутрин. Без въобще 2 минути преди това да съм имала намерение да пиша книга. 29 февруари. Странен ден. Този ден го няма. Изгубени в пространство и във време, забравяме себе си да бъде. И нека днес, в този ден, извън пространството и времето, да се намерим и себе си да бъдем. Така се започна. И нещо от това, което пише на времето, преди да заключа поезията в себе си, преди да си забраня да пиша. Откъде ли идеш? Накъде ли ти отиваш, ветре неспокойни? Защо не спреш за миг поне? Защо не спреш? Защо не си починеш малко? Защо си все забързан?
Нима и ти след своята мечта летиш. И някъде до 80-те години. В книжката има акаша, има регресия, има книгите учители, т.е. учителите във всеки един вид. Няма учител, който стои директно срещу нас. Няма учител, на когото ние да кажем, да, той е единствения. Да, той е един от многото. Има учители от плът и кръв. Един такъв прекрасен учител за мен беше Гери, от тук присъстващите. Всеки човек, който минава през живота ни е наш учител. Стига да видим какво ни казва, стига да чуем това, което ни казва. Стига да разберем защо се е появил в живота ни, за да ни причини болка. Какво трябва да ни каже тази болка. Няма нищо случайно в живота ни. Няма нещо, което да е извън нас. Щом един човек се е изправил с злост срещу нас, вместо да се озъбваме, като свирепо куче, по-добре просто да се попитаме, да се отстраним и да попитаме защо си тука, какво трябва да науча. Най-истинските си уроци съм получила точно по този начин. Наш учител са цветята, наш учител са птиците. Разговарям с орлите. Да, разбира се, не в директен текст. Но аз знам, когато орлето изписука, дали ми казва, айде връщай се, защото сбърка пътя, или ми казва, върви след мен, защото иначе ще се загубиш. Случвало ми се, съвсем реално. Учители, аз тук съм и описала специално за мен една от най-ценните книги в живота ми са Илюзиите на Ричард Бах. Една малка книжка приказка. Нищо особено. Чела съм я много пъти, просто тя ми беше барометър в живота. Първият път, като я прочетах, това наистина беше просто една приказка и нищо особено. Сега, като я чета, отново откривам нови и нови неща, все по-дълбоки и по-дълбоки. Има такива книги. Не знам друго какво да кажа. Една от тях. Благодаря. Една от тях. Тя действително може да бъде учител на всеки един от нас, както и всеки един от нас е учител за хората, които среща в живота си. Заедно сме си учители и ученици. Имахме един период с един общ наш приятел, който тази вечер не е тук, като си общувахме двамата и си говорим на всички тези теми, за които Веси говореше. Всяко второ или трето изречение от него или от мен беше, както казва Веси, и цитат. Това не го знаех. Ще го попиташ, или ли? Ще го признае, че както казва Веси, и цитатни думички на Веси, които ще намерите в книгата. Изкушавам се да прочета един пасаж от книгата, който ми е любим. Това не е ли страшно? Да извикаш с пълно гърло: аз съм. Аз мога. Аз съм прекрасно и съвършено създание, дошло на тази земя да изпита щастие, да изпита любов, да изпита опиянение, вкусвайки от еликсира на вечната мъдрост. Казвали ли сте си? Кажете си го веднъж сами на себе си. Да, страшно е, докато стоиш свит на кълбо, заклещен под тежестта на собствените си егомисли. Но в момента, в който се изправиш, в момента, в който разпериш крилете си за полет, онова, което до вчера е било страшно, става прекрасно и огрява със светлината си не само твой живот, изпълва със светлина целия свят около теб. Как ще продължим пътя си? С патерици или с криле? Това е въпрос на личен избор. Достатъчно е просто да осъзнаем, че винаги имаме избор. Дори и когато си мислим, че не избираме, ние пак избираме. Всичко в живота ни е въпрос на личен избор.
Само от нас зависи в дадена ситуация, каквато е да е тя. Дали ще се разплачем, дали ще позволим да ни смачкат, или ще се усмихнем и ще си кажем, айде де, и какво от това? Вярвайте ми, така е. Имате думата вие. Веси е ваша. Масата е ваша. Който иска да каже нещо по книгата или въобще за събитието, моля, нямам микрофон, но това е ваше. Чувствайте се добре и свободно. Не мога да не кажа. Да. Първо искам да те поздравя, скъпа приятелко. Може би аз съм от най-новите приятели. Да. Но, какво да ви кажа, тук в сряда се състоя нещо много красиво. Съчетахме не българския празник Хелуин с чисто българския празник на Деня на народните будители. Представихме книги от жанровете фантастика, фентази и хорър. И понеже нашите пътувания с Веси са идентични, решихме, че ще говорим и за тази книга. Тогава за първи път я хванах в ръцете си. Очарована съм от начина, по който сте я оформили. Очарована съм от корицата. Но когато в четвъртък тръгнах към първата си клиентка, аз се притесних, че ще отида много уморена, няма да бъда пълноценна, но в метрото от Люлин 10 до Цариградско шосе успях да попия по-голяма част от написаното от Веси. Като читател ще ви кажа, че това е книга, която ще се преживеете. Няма да можете просто да я четете така отгоре. Като писател ще ви кажа, че аз разбрах колко много поезия може да има в прозата и колко простички истории може да разкаже поезията. Като редактор, уверявам те, като редактор това е една от малкото книги, за които не си потърсих червения химикал. А като преводач искам да ти пожелая да намериш човекът, който ще я преведе и на други езици, защото ти наистина имаш какво да кажеш. И ти желая успех. Благодаря ти, Веси. Относно редакторската работа, специални благодарност трябва да изкажа на Светлето, защото тя ми беше най-добрият редактор. Това е моя много дългогодишна приятелка. Тя е от хората, които никога няма да ти кажат ти си перфектна, ако ми виси полата. Просто забравете. Няма да го кажа. Ще кажа, аз си виж, оправи си полата и тогава отивай където отиваш. Между другото, смешно е, но това са много малко приятели са такива, които наистина ще ти кажат в момента стоп, огледай се, послушай се, виж къде решиш. Светлето е от тези хора. Да, боляло ме, озавала съм и се. Много сериозно. Но истината е, че ако Светлето не ми беше казала една вечер, крайно време е да се стъпиш на краката. Може би тази книга нямаше да я има. Тя ми го каза много сериозно. Тя беше от малкото приятели, на които раздадах книгата в самото начало, когато беше завършена вече в този вид, просто да погледнат, да видят някъде нещо неясно, грешчици и така нататък. Най-добрите коректури ми даде Светлето. Действително беше подчертала местата, които... и аз усещах, че има нещо, ама нали така. Сега ще го напиша, после ще го мисля и то просто си отива във време. Така че в това отношение на Светлето имам специални благодарности. Аз бях най-добрият търпелив слушател. Веси, един въпрос, с който не може. Слушай, има ли бъдещи творчески планове? Има, да. Айде. Самата книга дойде с едно тристишие. Това е първото стихче. Всъщност ще прочета само края, защото не го прочета цялото, не е толкова дълго. Това дойде веднага след 29 февруари. Те просто всичко дойде така на върволичка. После ги направихме отделни парчета. Днес гледай, слушай днес.
Този ден е пълен с синхронност. Отдай се, не го мисли, за логиката забрави. Разлей се като синьото море и приемай. Слънцето в теб се отразява, приеми го. Рибите на воля плуват в теб, приеми ги. Птиците зоват те към небето, отдай се ти на техните криле. Бъди и океан, бъди и пристан, бъди просторът в синьото небе. Бъди, защото си, бъди, защото можеш. Просто ти бъди. В началото започнах книжката, като това беше заглавието. Бъди, защото си, бъди, защото можеш, просто ти бъди. В метрото сложих последната точка на книгата, просто разбрах, че оттам нататък повече в тази книга няма да се пише. Както започна, така свършим. Не мога да ви го обясня, то е странно и интересно. Тогава разбрах, че втората книга ще бъде "Бъди, защото можеш". И в момента, в който завърших, разбрах, че заглавието е само единия ред. Втората книга ще бъде "Бъди, защото можеш". В момента, в който я дадах в печатницата, разбрах защо е тази последователност. Ами, няма как да можем да направим каквото и да било със себе си, с живота си, докато не сме осъзнали, че ние сме. Че ние можем. Те си вървят последователно. Няма как. Просто до този момент аз, например, осъзнах, че аз съм. Осъзнах, че аз съм нещо много повече от това тяло, което използвам за своя черупка. Всички правим само това. От тук натам, моята работа най-напред на себе си, след това и на хората, които имат желание да докажат, че аз мога. Мога и да легна да спа, и да се откажа. Избор е мой. И предполагам, за сега не мога да ви кажа, още не е дошла третата, просто "Ти бъди" ще бъде третата книжка. Така предполагам на този етап, не знам. Ние ти го пожелаваме. Благодаря. Някой без надписана книга? Много съм. Много съм. Почвай да пишеш. Ами, Кажи здраве. Каня, заповядайте. Който иска да си вземе, да си кажем по едно на здраве. Пуши се на балкона, пардон, на двора. Кафе, ако иска някой да се обръща към мен, правя. Да не е пълна книжка.